фера така от Омутаке. Не се е намесил нито веднъж. Павел Филимонов е многократен републикански шампион по кикбокс от 2002 до 2007 година. Само преди месец печели и националното Ичигеки. Отново този път добра защита на Камарго. Но по-важното е, че с оправдано самочувствие, много добра атака, ляв десен и добър удар, добро маваши, което попада отново в целта. Отново прекрасна атака, перфектен Павел Филимонов в този първи рунд. Със сигурност не знае къде се намира в момента бразилеца, който въпреки многобройните си успехи продължава да инкасира удари и ако продължава в същия дух, не знам дали ще завърши този двобой. Доста слушахме от бразилския тренерски щаб за класата на Серджио Тадео Камарго, но явно срещу Павел Филимонов той до момента поне няма абсолютно никакви шансове. Без коментар, страхотна игра на Павел Филимонов. Глуха защита изпада Камарго. Сега и добро изпълнение на хит за Гери от страна на Филимонов. Добър лоу кик. Последни секунди на този първи рунд. Категорично убедително спечелен от българския съседател Павел Филимонов. Завършва го по един отличен начин. Малко информация за нашия боец. Павел Филимонов е роден на 24 септември 1981 година, на 25 години. Съседател на Лука Уикенд. Висок е 170 см, тежи 70 кг. На ринга има 71 мача, в които има 60 победи, 15 от тях с нокаут, 9 загуби, една равна среща. Негови треньори са Андрей Михайлов и Милен Паунов. Наблюдавате една от поредните блестящи атаки на Павел Филимонов. Да видим сега каква корекция ще измислят в игровата постройка треньорите на бразилеца. Усеща, че води убедително двобоя. Филимонов да може да продължи така през следващите два рунда. Начало на втори рунд. Павел Филимонов срещу Серхио Тадео Камарго от Бразилия. Българинът е с сини ръкавици. Виждате колко по-подвижен е от своя съперник. Много добри изкивачи с крака. Сега опит за единични удари на бразилеца. Не попадат там, където трябва. Великолепна контра на Филимонов. Отново разклати бразилеца. Много здраво. Много силен, плътен и добре насочен е ударът на Павел Филимонов. За тези от вас, които са наблюдавали националното Ичигеки, Филимонов сътвори един прекрасен двобой. Отново просто нямам думи. Невероятна игра на Павел Филимонов. Напълно разбита е защитата на бразилеца, който опитва единствено с клинчове и да поддържа някаква дистанция. Въпреки, че води убедително, продължава да демонстрира страхотна техника. Отново едно атрактивно изпълнение, което се размива на косъм от главата на Камарго, ако беше попаднал в целта. Перфектно изпълнение. Отново прям до въжетата е Камарго. Естина, до момента наблюдаваме най-интересния, най-динамичният и най-атрактивен двобой от международния турнир Ичигеки България 2007. И заслугата единствено е на Павел Филимонов, който разгромява по всички показатели своя съперник от Бразилия. Серджио Тадео Камарго. Ето, казах вече за задържането. Сега реферът така от Омутаке би трябвало да предупреди и двамата, макар че забележката бе насочена само към българския боец.
Отново клинч. Аплодисментите на зрителите в зала Конгресна. Красноречиво говорят какво е съотношението на силите. Чуваме, че бразилският треньор непрекъснато дава съвети на Камарго, който едва ли го чува, а пък и да го чува, едва ли може да ги претвори в действие срещу развихрилият се Павел Филимонов. Прави каквото си иска със своя противник, българинът. Край на този втори рунд, уверително спечелен от Павел Филимонов. Всичко е готово за началото на последния трети рунд. Да видим дали ще стигнат физическите сили на Филимонов да продължи в същото блестящо темпо. Но и дори да запази сегашното статукво, никакъв проблем за българския състезател да стигне до победата. Все пак ще видим ли нещо по специално от страна на бразилеца. Ето най-сетне опита. Силен шут. Добра защита обаче на българския състезател. Много правилно е разчел игровата постройка на тази среща Павел Филимонов и неговия тренерски щаб. Бурно начало в първия, добро развитие във втория. Сега подхлъзване и непозволен удар от страна на бразилеца в слабините. Така е, когато губиш двобой, вече прибягваш и до непозволени средства. Но знаем, че Филимонов е мъжко момче, така че със сигурност ще продължи двобоя. Точно така, дава начало такавото му таке. С тази своя некоректна постъпка, най-много да е доса още повече Филимонов. Ето виждате, перфектни са ударите. Сега демонстрация от страна на бразилеца. Подхлъзна се Филимонов и отново непозволен удар. Тук би трябвало официално предупреждение да има от страна на рефера. Така от Томотаке. Жалко, жалко за бразилската школа. Доста се поизложи в този двобой Серджио Тадео Камарго. Вече прибягва и до непозволени средства, което няма нищо общо с феърплея. Естествено ще е голямо геройство от негова страна, ако успее да изкара матча до края на този трети рунд. И то благодарение най-вече, ако Филимонов намали леко темпото. Много добро изпълнение. Продължава да се движи по-добре, по-свеж видимо изглежда Павел Филимонов. Отново прибяга до клинчове бразилеца. Няма смисъл да рискува Филимонов. Ето сега отново прекрасно изпълнение на Хидзагери с лявото коляно. Разтърси главата на Камарго, който наистина полага неимоверни усилия да завърши този двобой. Последни секунди на тази среща.
Мисля, че може да дадем прекрасна, отлична оценка на Павел Филимонов, който буквално разби своя съперник Серджио Тадео Камарго от Бразилия. Перфектен Павел Филимонов. Чакаме съдийското решение и да аплодираме бойците за страхотния двобой, дами и господа! Страхотна битка! Победител с 3-0 съдийски гаса! Павел Филимонов, България! Аплодисменти, дами и господа! Моля за награждаването. Първо място получава статуетка Ичи Геки България. Аплодисменти за победителя Павел Филимонов, дами и господа! И плакета за второто място от Ичи Геки България 2007. Овладей силата. Ичи Геки България 2007.